Добър вечер! Утре ще е предимно слънчево с временни увеличения на облачността, но само на отделни места за кратко ще превали. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Максималните температури ще са предимно между 27 и 32 градуса. Атмосферното налягане ще остане по-високо от средното за август. Край морето ще бъде предимно слънчево. Следобедните часове, главно по южното крайбрежие, за кратко ще превали. Максималните температури ще са между 27 и 29 градуса. Масивите от западна България за кратко ще превали. Ще духа умерен до силен североизточен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е около 21 градуса. Над по-голямата част от континента ще остане по-топло от обичайното. С температури близки до нормата ще е в югоизточните райони на Европа. На много места, главно следобедните часове в Централна, в по-голямата част от Източна Европа и на Апенинския полуостров, ще се развива купесто дъждовна облачност и ще превали и прегърми. Дъждовно ще е и над Западните Балкани. Над Пиренеите във Франция и Германия ще е предимно слънчево. У нас през почивните дни и в началото на следващата седмица ще бъде почти без валежи. Ще преобладава слънчево време. Температурите ще се повишават и в понеделник вече ще надхвърлят 30, на места в низините ще достигат и 35 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!